Жребчово. Края на състезанието. Всички се преместваме при Троли. С деца на море. Чичо Манчо, Чичо Манчо. Първо закъса Кроки, сега закъса Янко. Краси отиде да го тегли. Краси отиде да го тегли. Че умирам от смех. И закъса и той. Сега Кроки ще тегли Краси. После Янко. О, Боже, усред суша да затънеш. Това, рибари ли са, какви са, генерали ли са? Те не са стъпвали, враче, на вода, бе. Нема понятие. Янко, нали е на безалкохолно, 4 безалкохолни и 5 бири. И направо оти няко. Тя да видим понекъде. Виждам го вече, смеям, умирам от смех. О, Боже, кой ме запозна с ти? Замерят ме с камъни вече. Не снимаме! Правим си настройки. Ма ти фърляш? Ей го и Троли. Троли не набута башо ти няко. Ей го и. Що бъче ме гази? Щех да пам. Гледай, карат като... зата ни и ти сега, кажи му леко. Оу! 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 Сега и твърдишкия ще ходи за джипа и накрая ще ги стеглим с Пежото. Ще спрем за малко и ще продължа репортажа след секунди. Ето ги. Троли, Краси и твърдишки. И Янко безалкохолното долу. Може ли отсред суша, бе, брат ми? Не. Не е дъждовно, не е валело цяло лето. Язовира спада. Къде гледаш да се набута осадките? След малко. Отново.